едно от най-важните неща в нашата програма е програмата за санирането. Тя е изцяло идея на ГЕРБ, перфектно функционираща, по 1000 блока на година се санираха и то е изключително от малки фирми, местни фирми, което доведе до ефект както за хората, намаление на техните сметки, по-красиви жилища, по-скъпи жилища, удължен живот на тези жилища, така и за икономиките на всеки един от градовете, които се възползваха от нея. И тук много често забравяме едно изключително важно нещо и това е, че в програмата за санирането още 2013 година ГЕРБ сме записали, че тя ще продължи, освен с блоковете, на третата и на четвъртата година ще продължи с еднофамилните и двуфамилни къщи и кооперации. Тоест програмата предвижда да бъдат обхванати всички групи в страната. Купуването и продаването на гласове е престъпление.